Здравейте! Вие гледате Светът и ние, и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Днес ще разберете новите мерки срещу коронавирус, които влизат в съседна Гърция. Ще говорим и за по-далечния Китай, кой вече поръча тяхната ваксина и защо президентът Си Цзипин иска повече търговско отваряне на страната. Всичко това след малко. Започваме с другите водещи теми, събрани в 2 минути от Мартин Гицов. Избирателната колегия на Съединените щати тази вечер гласува за президент на страната. Очаква се формално да бъде избран демократа Джо Байден, който разполага с повече от 300 гласа при необходими 270. Пред телевизия Fox президента Доналд Тръмп изрази тревога, че Съединените щати ще имат нелегитимен президент. В петък Върховният съд нанесе удар на Тръмп, като отхвърли иск на щата Тексас за анулиране на изборните резултати в 4 ключови щата. Тръмп е решен да продължи битката и изрази разочарование от съдиите. Председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен приветства известен напредък, постигнат на преговорите за търговско споразумение с Великобритания. Искаме правила за честна игра не само в началото, но и в дългосрочен план, посочи тя. Напредъкът е в областта на конкуренцията, но остават съществени различия по чувствителния въпрос за риболова в британски води, информира днес страните членки главният европейски преговарящ Мишел Барние. Големият губеш от Брекзит е британският народ, заяви днес френският министър на икономиката Брюно Льомер. Според него разводът ще изтрие едва 0,1% от брутния вътрешен продукт на страната му. Като цитира покойния Джон Лю Каре, френският министър определи Брекзит като политическа, икономическа и историческа глупост. Хиляди потребители на Google по цял свят преживяват срив на всички услуги, включително YouTube, Gmail и Google Drive. Компанията заяви, че е наясно с проблема и работи за отстраняването му. Според наблюдатели, засегнати са над 12 000 потребители на YouTube в различни краища на планетата, включително Съединените щати, Великобритания и Индия. Метеоритният поток Джеминиди и тази година поднесе пореден небесен спектакъл. Пикът традиционно е около 14 декември. Явлението се наблюдава с просто око, най-добре от югозападната част на Китай. Феноменът се дължи на преминаването на Земята през отломките на астероид, които изгарят в атмосферата на височина около 100 км. Джеминидите са наречени на съзвездието Близнаци. Движат се около 2 пъти по-бавно от метеоритните потоци Персеиди и Леониди. Гърция облекчава част от мерките преди коледните празници. Значи ли това, че епидемията овладяна или властите искат да дадат глътка въздух и радост на хората и бизнесите? Това ще ни каже сега Катя Пева. Катя, здравейте! Какво се променя в правилата в Гърция? Какво трябва да знаем? Отменя ли се вечерния час? Добър вечер от Гърция. Вече втори месец или шеста седмица наложените мерки не се променят. Това, че отвориха днес фризьорските салони и книжарниците, въобще не променя ситуацията и беше повече в посока да се създаде някакво радостно усещане в хората, отколкото реално разслабване на мерките. Умората е видима сред всички. Магазини, ресторанти, барове, училища са затворени. Спряна е всякаква възможност за социална комуникация. Реално по празниците не може да се пътува, след като е в сила забраната за напускане на областта по местоживеене, а всяко движение на човек е свързано с документи, SMS, лични карти, маски, дистанция, проверки от страна на полицията. При най-дребното нарушение валят глоби от по 300 евро, а ако си поканите гости в къщи 3000 евро. И след всички тези лишения вирусът много бавно и постепенно се ограничава. От друга страна пък психиатрите алармират, че 3 пъти са се увеличили психическите заболявания в Гърция тази година. От началото на ноември има вечерен час. Остава и за празниците. Катя, не звучи много радостно всичко това, но пък знаем колко е важно за гъркините да работят в фризьорските салони. Но нека кажем за пътуванията. Знам, че ще бъдат намалени периодите за карантина от 10 на 3 дена. Как ще бъдат пропускването през границите по празниците? Какви ще бъдат мерките? Знае ли се вече? Все пак границите не са затворени както през първата вълна. Влизането става при необходимост, задължително представяне на отрицателен PCR тест и този код за регистрация, откъде тръгваш, къде отиваш. Заедно с това правят на абсолютно всички бърз тест на границата. И така при 2 отрицателни теста се влиза. А това с 10 дни карантина, което трябваше да влезне от 18 декември, просто беше необмислено. Намалиха го на 3 дни в помощ на тези, които пристигат от чужбина. Обикновено това са
чужденци или пък чужденци с имоти тук, които си идват за празниците, но и те са малко, защото Гърция, когато са в Гърция, те пък нямат право да напускат областта по адресна регистрация. Още една много странна Коледа наближава без празнично настроение и само украсата подсказва за идващите празници. Катя, надявам се, че ще минем и през тази Коледа. Все пак Рождеството предстои. Благодаря ви. Важна информация беше това. Наистина много хора се очаква, както обикновено, да пътуват в двете посоки през границите за тези празници. Благодаря. С или без търговско споразумение, от 1 януари Великобритания окончателно излиза от Европейския съюз. Ще можем ли свободно да пътуваме и учим в Обединеното кралство? Ще ни трябват ли визи и ще има ли роуминг за обажданията и мобилните данни? Вижте отговорите на тези въпроси в материала на Десислава Апостолова. Без значение дали ще бъде договорено търговско споразумение, Великобритания окончателно напуска Европейския съюз на 1 януари до година. Това моментално слага край на свободното движение на хората. Какво означава това на практика? Можем ли да пътуваме краткосрочно без виза? Гражданите на Европейския съюз ще могат да продължат да пътуват за Великобритания с европейските си лични карти до 1 октомври до година. След това влизането в страната ще става само с международен паспорт. Като граждани на Евросъюза ще можем без виза да ходим на екскурзия или на гости в Обединеното кралство, но за кратък период от време – до 3 месеца. В първите седмици на следващата година ни трябва попълнен и задължителния електронен формуляр, свързан с COVID-19. Какво се променя на летищата? От 1 януари Великобритания се превръща в трета държава за Европейския съюз. На летищата вече няма да можем да ползваме гишетата за европейски граждани. Остават и граничните проверки. Ако международните ни паспорти имат биометрични данни, ще можем да минаваме през електронните гейтове. Можем ли да работим, живеем, учим във Великобритания без виза? Ако след 1 януари граждани на Европейския съюз реши да се премести, да живее, работи или учи във Великобритания, ще трябва да кандидатства за виза. Визите са различни според това с какво ще се занимавате и колко дълго ще останете. Програмите Еразъм ще важат ли и за Великобритания? Всички, които в момента участват в програми Еразъм във Великобритания, ще могат да ги довършат. Дали това сътрудничество ще продължи, зависи изцяло от преговорите за бъдещите отношения. Ще важи ли Европейската здравноосигурителна карта? От 1 януари Европейската здравноосигурителна карта няма да е валидна за Великобритания. Това означава, че при пътуване е препоръчително да имаме допълнителна застраховка. Ще можем ли да шофираме във Великобритания с българска шофьорска книжка? След 1 януари гражданите на Европейския съюз ще могат да шофират във Великобритания с книжките, издадени от държавите им. Ще плащаме ли роуминг след 1 януари? От 1 януари европейското законодателство и правилата за роуминга спират да важат за Великобритания. Това означава, че ако пътувате в страната, обажданията и мобилните данни ще бъдат според тарифите на мобилните оператори за страни извън Европейския съюз. Може ли да пътуваме с домашен любимец? Може, ако той има микрочип, европейски паспорт и всички необходими ваксинации. И поглед към Азия сега, докато по-голямата част от света все още се бори с голям брой заразени с коронавирус, огромният Китай съобщава двуцифрени данни за изминалото денонощие. 16 положителни проби вчера, 24 онзи ден. Страната ударно произвежда вече и своята ваксина, за която твърди, че има между 92 и 97% ефективност. По тази и други теми сега ще говорим с китайския коментатор Цън Цон. Здравейте! Благодаря ви за вашето време. Нека да започнем с това. Китай вече произвежда и изнася милиони дози от своята ваксина срещу коронавирус. Каква е китайската политика за тази ваксина? Ще има ли вакциниране на китайските граждани или пък тя е предимно за износ?
Здравейте! На този етап няма още официални данни за каква ще бъде политиката на Китай спрямо вакцинирането на своите граждани. На този етап тези китайски ваксини се дават на лекарите, разбира се, от първа линия, както и на държавните служители в държавните компании, обществения транспорт, митници и гранична полиция. Разбира се, Китай се надява да може да продаде възможно повече ваксина в повече страни, но ако следим китайските власти и техните изявления, това ще бъдат предимно страните, които са в Латинска Америка, Югоизточна, може би Централна Азия, както и африканските страни. Както знаем, Китай все още не е поискал да бъде сертифицирана ваксината от Европа, от европейските институции, които отговарят за това. Затова пък Саудитска, Обединените арабски емирства станаха първата държава, която сертифицира страната. Къде точно смятате, че ще бъде изнесена? Турция, чухме дори, че външният министър каза, че смята да се вакцинира с китайската ваксина, за да покаже колко разчита на нея. Вижте, според мен Китай действа доста реалистично в този случай, тъй като Европейски съюз, както примерно и САЩ, трудно биха приели китайска ваксина. Но китайската ваксина ще бъде предимно за вътрешна употреба, за собствено ползване, както и споделих, в Югоизточна Азия и Латинска Америка ще бъдат доста страните, които евентуално ще закупят китайската ваксина. Кога ще подаде и дали ще подаде за сертифициране в Европейския съюз, мисля, че доста скоро ще разберем. Да. Дали наистина е овладяна ситуацията в Китай или това е някаква нова информационна политика? Наистина броя на заразените, които се съобщават, са драстично малко в сравнение с останалите държави. Дай Боже, наистина да е така? Аз мисля, че дори да не се има пълно доверие на китайската статистика, ако наблюдаваме действията и развитието като цяло на социалния живот на хората и бизнеса, икономиката като цяло, може да се предположи, че до известна степен е овладяно безконтролното разпространяване в страната. Тъй като ако има дори малък риск, страната би затворила определени градове или определени провинции, дори квартали. Свидетели сме преди 2-3 седмици в един китайски град. Имаше 12 установени с коронавирус и целият град се подложи на тест. Така че мисля, че по действията може да се съди, че е под контрол. Нека да преминем към някои по-политически въпроси. Отношенията на Китай и Европейския съюз са доста двойствени. От една страна партньорски в някоя част, но от друга страна и на съперници. Джозеф Борел каза, че то съперник, който се стреми да популяризира алтернативен модел на управление. Очевидно се търсят нови формули в тези отношения. Голямото разминаване между Европейски съюз и Китай, както и Щатите и Китай, се състои в това, че преди 20-30 години западните демократичните страни са преценили, че Китай има днешното форма на управление, както и тогавашното форма на управление, го даваха на това, че държавата е била бедна и гражданите са били бедни. И че не може да си позволят лукса, наречен демокрация. 20 години по-късно се оказва, че Китай, дори и да е забогатял, както в момента е втора икономика в света, би приела тяхната форма на управление. А всъщност се оказва днес, че не е така, точно обратното. Китай иска да популяризира своя модел на управление. В това се състои същността на разминаването в мнението на двете страни. А това, доколко са съюзници, в крайна сметка търговията и икономиката е това, което винаги ще свързва, независимо дали Китай е САЩ или Китай е Европейски съюз. Значи икономиката и бизнеса не познава
или поне не се влияе толкова от тези политически различия. В днешния свят ние сме толкова вързани държавите една с друга в днешния глобализиран свят, че пълното откачане или дори частично до известна степен е почти невъзможно вече. Аз си спомням, преди повече от 20 години бях в Китай и още тогава чух поговорката, че не е важно дали котката е черна или бяла, важното е да лови мишки. Но напоследък президента Си Цзипин апелира за отваряне на супер голямата икономика, за внос на висококачествени стоки и услуги. Създаден и беше този нов азиатско-тихоокеански форум, който включва 15 държави, сред тях Съединените щати, Русия. И очевидно Китай разчита за установяване на още повече търговски отношения. Не, вижте, в днес великите сили вече обсъждат не какви предизвикателства има пред икономиката в сегашната обстановка на пандемия, а по-скоро какви ще са предизвикателствата в един следпандемичен, следкоронавирусен свят, тъй като всички са съгласни на това, че една голяма част от населението може би ще трябва да преболедува този вирус. И важен момент е за оцелелите, ще имате един възстановителен процес, който ще трае може би няколко месеца до година, в които най-вече коефициента на полезно действие на човека пада. И си представете в глобален мащаб, ако това се окаже истина, какъв стрик на икономиката ще бъде в целия свят, в глобален мащаб. И за това трябва да се работи повече между държавите, да се договорят по-добри условия, по-ниски мита, по-улеснен режим. И това е бъдещето. Разбирам. Следващият въпрос ще говорим в следващото предаване, защото то е обект на много повече разговор. Само съвсем накратко ще ви попитам. Сега, когато предстои смяна на администрацията в Съединените щати, очаква ли Китай сближаване или пък точно обратното? Китай очаква сближаване, макар реалистично погледнато това няма да се случи в много кратък срок, тъй като действията на Тръмп през последните 2 години, особено доста настрои и американското население, и демократичните страни срещу Китай. И Байдън, колкото и да е позитивно настроен спрямо Пекин, няма да може в кратки срокове да излезне от тази рамка. Благодаря ви. Както обещах, ще говорим следващ път специално за отношенията между Китай и Съединените щати в предстоящата нова администрация. Благодаря за вашия коментар. За жалост, трябва да ви кажа на финала, че днес се разделихме с един любим автор, Джон Лю Каре, който увлекателно ни правеше част от енигматичния свят на шпионите и големите афери. Днес изпомняме за него и неговия вълнуващ житейски път. Истинското му име е Дейвид Корнуел, но светът го познава като Джон Лю Каре. След Втората световна война за кратко работи за британските тайни служби, докато учи немски език в Швейцария. Задачата му е да праща агенти на Ми-5 зад желязната завеса. Скромно казва, че е обикновен писател, който за кратко е шпионин. През 60-те години започва да публикува шпионските си романи, които му носят световна популярност. Пробивът се случва с третото му произведение «Шпионинът, който дойде от студа». Греъм Грин го определя като най-добрата шпионска история. Следват други шедьоври като «Дама, попа, со шпионин», някои от които са екранизирани. Един от най-забележителните му персонажи е агент Джордж Смайли. При премиерата на телевизионния сериал «Нощният менеджер» признава: не всички адаптации на мои романи са успешни, но този път се получи много добре. Написах книгата преди 23 години и не очаквах такъв интерес, но темите са актуални. Признание за Джон Лю Каре е включването на термини от негови произведения като «Къртица» в Оксфордския речник. Британските служби са гневни, че писателят представя Ми-6 като некомпетентна, безпардонна и корумпирана, но продължават да четат книгите му. А сред почитателите на Джон Лю Каре са Маргарет Тачър и Роналд Рейган. Това беше всичко за днес. Останете с България в 60 минути. Мира Добрева. Аз ви желая приятна вечер и довиждане.